Много се радвам да ви видя тук. Радвам се, че бяхте част от БГ футболни проби. Поздравления за всички участници. Надявам се, че сте останали доволни от това преживяване. И да ви чуя, доволни ли сте? Да! Аре, малко по-силно не. Вярно, че са ви изтощили тук треньорите, ама малко енергия за последно. За последно. Да! Така, много по-добре. Надявам се, че и родителите ще останат доволни от това, което първо са останали доволни до момента, от това, което са видели, след това, което се случва, това, което ще проведете като разговори с треньорите. Няма как да не минем и без едни обичайни неща. Трябва да благодарим на нашите партньори. Партньорите най-вече от Трек, от изворна вода Его, Праспект и захарни заводи, без които трудно ще да бъде осъществено всичко това. Разбира се, специални благодарности на Тихомир Светанов, който се зае с, да не кажа 100% от организацията, но голяма част от нея. Треньорите Георги Матев и Калян Георгиев и треньора на вратарите Василиян Христов, без които нямаше да може да се получи толкова професионална подготовка за всички. Надявам се, че сте останали така удовлетворени от цялостните занимания и изиграните контролни срещи, които бяха доста любопитни в интерес на истината. 11 скаутирани има, което е изключително висок процент, над 25%, защото колко са участниците ти? 42. 11 от 42, сами мога да си го сметнете, аз съм слаб по математика, затова съм тук, не съм някъде другаде. Така че вадете калкулаторите, на бързичко може да сметнете колко процента. Това е най-успешното издание на БГ футболни проби спрямо процента скаутирани. Имената ще съобщи Тити, когато му дам думата. Мисля, че след малко може да започне всеки един от треньорите да каже по нещо. За последно само ще кажа специални благодарности на всички. Поздравления за това, че преследвате мечтите си. Думите са на Мартин, който е част от MK Soccer Management and Consulting. Всеки един от родителите може да се обърне индивидуално към него, ако има въпроси, защото може наистина да ви даде насоки, да помогне на всеки един от вас, за да разберете как може да продължавате да преследвате мечтата си, да станете професионални футболисти на много високо ниво. Благодаря, Павел. Искам да кажа на първо място да благодаря на всички вас за доверието към БГ футболни проби. Титулярът на проекта Ивайло Крушарски, моля да го извините, той не е в България. Аз се заех да организирам всичко това нещо, за да може да се състои. И съм щастлив да споделя, че това, както каза Павката, са едни от най-успешните проби до сега. Близо 25% с скаутираните деца и то от големи клубове. И не само това, 13-годишният Райан беше поканен от Мартин на турнир в Чехия, който се организира от Славия Прага и ще има възможност да покаже качествата си в европейски отбори. От тук нататък е решение на неговото семейство дали той ще приеме тази покана и ще отиде. На другите, които не бяха скаутирани или не са били забелязани, искам да кажа, че това не е края на света. Те трябва да се борят, да са целеустремени и да се надявам да са взели за тия 5 дни знания, които ще им помогнат за бъдеще. Защото ние се опитахме за 5 дни да ви покажем живота на професионалния футболист. Естествено, не сме показали всичко, което трябва, но сме загатнали всички тези глави, да кажем, от живота на професионалния футболист. Скаутираните деца, които са забелязани от скаутите, ще ги изреда по имена, които са Никола Петров, Септември София, Георги Добрев, Септември София, Александър Златанов, Септември София, Ивайло Гълбов, Септември София, Раян Нейчев, ЦСК, Арас Мустафов, Локомотив София и ЦСК София, Иван Камберов, ЦСК 1948, Петър Тодоров, Арда Кърджали, Георги Исак, Арда Кърджали, Йордан Костадинов, Септември София. Предстои да се свържат с тези деца, дали ще бъде след 5, 6, 2, предстои да се свържат с вас треньорите на отборите, да ви поканят на пробен период и вече вие от тук нататък ще решите дали искате да отидете или не искате да отидете. На нас, разбира се, не се иска всички участници да намерят своя отбор и да продължат да тренират професионално. Това, че те не са скаутирани, не означава, че нямат качества, пак казвам. Може би отборите са търсили други набори или други позиции. Така че продължавайте да тренирате, да давате всичко от себе си, да се изграждате като личности и да следвате мечтите си.
Но за да имате мечти, преди това е цел. Трябва да следвате цел по цел. И тя може да е много малка. Вашата цел беше да дойдете на БГ футболни проби, да научите нови знания. И аз мисля, че сте научили доста нови знания и са добили представа как живеят професионалните спортисти, не само футболисти, говорим глобално за спорт. И за последно мога да ви кажа, че както Калян вчера ви каза, успяват тези, които не спират да работят. Не спират да работят, въпреки че нали, не са наградени с много талант, но с много работа всичко се постига. И без да се отказваме. Трябва да следваме мечтите си, без да се отказваме. Това беше от мен. Давам думата на Калян Георгиев, един от треньорите, да ви каже той няколко думи. Първо ще започна от там да благодаря на всички, които бяха на БГ футболни проби, че дадаха всичко от себе си в тренировъчния процес. Надявам се ние като треньори да сме им дали за краткото време от 5 дена всичко, което знаеме, мислиме, че ще ме е полезно. И тази лекция, която имахме вчера, се надявам повечето от вас да се я разбрали, че едно от най-важните неща е да не спират да се трудят без значение от таланта, потенциала и така нататък. Защото в крайна сметка няма невъзнаграден труд. Радвам се, че се запознах с повечето от вас. Беше ми много приятно да работиме. Надявам се и занапред да се вижда. Благодаря ви. Здравейте, аз съм треньор на вратарите, както разбрахте, Пресиян Христов. Изключително съм доволен от всички, от момичета и от момчета. Дадохте всичко от вашите възможности, показахте на нас, показахте на всички какво можете. Искам да ви кажа и да не сте скаутирани, да продължавате да се развивате, да показвате всичко, което можете и да не се притеснявате от нови начинания. Благодаря. Здравейте, Георги Матев се казвам. Искам на първо време да благодаря на абсолютно всички деца, с които бяхме през тия 5 дена. За мен беше голямо удоволствие да водиме този тренировъчен процес. Това, което искам да пожелая на всички вас е много успехи и не забравяйте, че футбола трябва да върви на ръка за ръка с училището. Успех на всички! И финално вече няколко не толкова професионални думи, да се похвалим малко, че имаме и международно присъствие. Трябва да кажем за 3 момчета, които от Белгия научиха през социалните мрежи за БГ футболни проби, дойдоха, записаха се, видяха за какво става дума и утре сутринта си хващат самолета на обратно. Надявам се, че ще го препоръчате на свои приятели, защото най-малкото БГ футболни проби е едно изживяване, на което можеш да установиш контакти, да срещнеш други, които мечтаят за същото и да установиш приятелства. Мнозина от вас ми споделиха в интервютата, които заснехме, че са изключително доволни както от работата, така и от срещата с други. Ще бъдат качени както в TikTok, така и в Instagram различни интервюта до края на този месец, може и след края му, така че следете какво се случва там. Ще може да се видите всички, които имахте желание да говорите. Някои от вас нямаха желание да говорят, но въпреки това дойдоха, усмелиха се, така че искам да ги поздравя. Абсолютно всички се справиха отлично и с тази част, защото и тя е част от живота на професионалистите. Още нещо, това, че сега приключват БГ футболни проби, тези 5-дневни БГ футболни проби, не означава, че някой няма да бъде скаутиран и след това, нали така, Тити? Така че още имате възможност, запознати са и треньорите, и скаути с вашите качества, така че записите ги има в YouTube, всеки може да прегледа след това как се е справил, да оцени също своето представяне, да си направи един анализ, на който треньорите са ви научили. И какво по-добро, освен да се наслаждавате все още на тази игра, защото сте на такава възраст, която може да го направите. Продължавайте да мечтаете, да се образувате и спортувайте. Независимо с какъв спорт. Благодаря на всички.